Здравейте, вие сте с подкаст Извън класно. Ние сме... Аз съм Даниел. Аз съм Орнела. Аз съм Никола. Аз съм Андрея. Днес ни е удоволство да сме с българи, които са се доказали в чужбина. Ще ги опознаем първо в близ интервюто. Добре. Първо, име. Аз се казвам доктор Станислав Оглешов. Доктор Станислав. Добре, професия. Професия сме ветеринарни лекари. Добре. Националност. България. Добре. Хобита. Обичам да карам колело. Добре. Обичам светя. Добре. Силни страни. Обичам да се занимавам с различни неща и да научавам някои неща. Да. Не мога да... Слаби страни. Много говоря. Също. Социални мрежи или разговор с хората. Предпочитам да разговарям с хората лице в лице. Да. На моменти предпочитам чрез медиите. Социалните мрежи. Да. С приятели или вкъщи? Може и навън, може и вкъщи, зависи от повода. Да. Също. Добре. Кебабчи или фиш н чипс? Кебабчи. Добре. Кебабчи. Добре. Вазов или Шекспир? Вазов. И Вазов и Шекспир. Добре. Ти или вие? Пак зависи от обстановката. Когато се срещам с човек, който не ми е познат и официално трябва да се използва вие, ако се разговарям с приятел, предпочитам на ти. Да. Вие. Добре. Как искате да водим нашия разговор? На ти или на вие? На ти. Добре. Добре. Как бихте се представили с две думи, които пропуснахте в близ интервюто? Може би ентусиаст. Оптимист. Винаги смятам, че може и по-добре, винаги смятам, че може и по-успешно и винаги трябва да има цел за постигане. Защо ветеринарен лекар? При мен случая е, моите родители искаха да уча медицина, но химията ми беше слаба страна в училище, а изпита за хуманна медицина беше с биология и химия. И другата причина, поради която станах ветеринарен лекар, а не хуманен лекар, е, че харесвам животните, обичам ги и смисъл. Бях по-настроен да се грижа за животни, отколкото се занимавам с хора. Това е причината. Моята причина е една. Просто винаги съм обичала животните. Винаги съм искала тяхната близост. Особено когато видя едно малко, задължително трябва да го пипна. И просто обичам, когато едно страдащо животно, защото ние се срещаме с страдащи животни, болни, от резултата след моята намеса. Когато то вече е здраво и се чувства добре. Мислите ли, защото животните са по-благодарни от хората? На моменти да. Да, определено. Въпреки че животните не могат да го кажат, те имат доста странен начин да покажат чрез поведението си, когато наистина са благодарни за нещо. И да, няма го лицемерието. При хората в повечето случаи се вижда някакво лицемерие, като при животните всичко е ясно. Но не могат да го кажат. Да. Да. В момента слушат деца нашия разговор, които сигурно още не са си избрали професия за по-нататък. Бихте ли ги насочили към вашата професия и защо?
Ами, зависи от тяхното желание. Да, ако те също обичат животните, искат да се грижат за животните, не искат да виждат страдащи животни. Тук в Англия проблема, който го има и в България, примерно с много бездомни животни, Да. не съществува, за щастие. И аз ще съм много щастлив един ден и в България да го видим това. Хората тук са, може би, по-отговорни. Скоро на една кола видях стикер залепен тук, че кучето не е за един ден, не е за Коледа, кучето е за цял живот. Да. В смисъл, те живеят по-малко от нас, но да, Да. така че един домашен любимец не би трябвало да се взима само като подарък за някакъв повод и след това да се реже, да се... Особено в България се случва много често. Да. Или хора, които не могат да се грижат за много животни, но не могат или не желаят да спрат възпроизводството на животните. Те ще стават много повече, особено знаем котки, кучета по селата. И след това хората просто се отървават от тях, което е жалко. На въпроса, да, добре е, ако някой дете смята, че иска да се занимава с това, професията е благородна, благодарна. Така че да. За вас коя е най-приятната част на вашата професия? Ами, както моята съпруга каза, когато видиш благоприятен изход за намесата, когато успееш да излекуваш едно животно, да отстраниш проблема, който той има, това е за нас като благодарността, Да. което животното не може да каже, но да покаже. Да. Това е един щастлив момент. Просто ти си доволен от това, което си направил. И хората също са щастливи, когато виждат, че любимецът им е добре. Да. И че, нали, вече могат да продължат с живота си както преди. Да. Тази благодарност е много добре да се отразява. А има ли някои трудни части от професията? Ами трудното е, както казах, при нашите колеги хуманните лекари, всички знаем, пациентът отива, може да каже какво го боли или какво чувства. А при нас трудното е, че за да поставим диагнозата и да направим необходимото лечение или намеса, която трябва да се бъде направена, за да се излекува животното, ние разчитаме само на това, което евентуално могат да ни кажат собствениците. И всичко останало е да наблюдава животното, да видиш някакви симптоми, които то показва, за да се насочиш към диагнозата. При нас е по-трудно определено. Няма комуникацията между пациента и човека, защото те не могат да разговарят. Да. Това е трудна част. Ако знаеш за сигурност, че прераждането е истинско, в кое животно ще да се преродите и защо? Ами, любими птици, примерно, са милоглите. Те са наистина много хубави животни, хубави птици, огромни. И както казвате, те са царете на небето. Друго животно, който може би бих искал да се проведа, е вълка. Те са много социални животни. Винаги са в група. Всичко, което се случва вътре в групата. Ако сред тях има животно, което е по-слабо, те го защитават винаги. И Като семейство си. определено те си като семейство. Да. По какво си приличат хората и животните? Какво си приличаме? Ами, може би по това, че Лични инстинкти те не много общи неща. А по какво се различават? ами, по това, че според мен животните никога примерно няма да навредят на друго животно без полза. В смисъл, това, което виждаме в природата, примерно, се случва. Едно животно убива друго животно, за да се нахрани или когато се защитава. Докато виждаме сега в момента какво става и по света, хората
все повече и повече ставаме някакси по-озлобени един към друг. Вместо да си помагаме и да се опитваме да създадем един мирен свят, има множество конфликти, който при животните няма как да се получи. Ако съм разбрал правилно, ти си от Македония. Аз съм родена там, съм живяла. Къде, за вас къде се среща, малко извън темата, но за вас къде се среща Македония и България? Ами ние имаме обща граница и имаме и обща култура, според мен. Делят ни това, че сме две различни държави, но ако имаше един съюз, балкански примерно, тези две държави без всякакво различие, примерно, могат да съществуват заедно. Ние имаме почти еднакъв език. В разговор може да се разбере много добре, така че смятам, че сме просто като два народа, близки до себе си, разделени от една граница. Да. А колко ти вече отговори на този въпрос, но колко еднакви и колко различни мислите, че са българите и македонците? Не са различни, честно казвам. То зависи вече как всеки приема самата обстановка, хората, различието в определени изрази. Да. Чисто политически, според мен, разделение. Но за мен Много по-различни сме, примерно, да вземем Гърция, примерно, или Турция, или Румъния. Те имат съвсем различни езици от нашите, така че комуникацията, примерно, с тях може да стане, ако знаеш съответния език, докато между България и Македония, както вече казахме, имаме близки езици, така че комуникацията е по-лесна в сравнение с другите съседи. Да. но то всичко е едно и също. В смисъл, даже определени храни, това, че има някакви изменения малки в думите. Нали, в България се казва по този начин, в Македония по този начин, но то е едно и също. То пак идем същото в това. Да, точно. Так, кухнята ни е почти еднаква. Да. Дадах пример, най-лесно. Да. Да. Намирате ли разлика да сте ветеринарни лекари в България или в Англия? Ами, определено да. В България, за съжаление, дали като остатък от предишния строй, за да практикуваш ветеринарната професия, за съжаление е задължително да имаш родственик, който е бил в тази професия дълги години, за да има кой ти подаде ръка и да може да се развиваш в професията. Докато в Англия има много повече възможности. Това, което аз съм чувал, дори колеги, които завършват университета, тук имат доста добра база, имат добро обучение, имат дори практическото им обучение е много по-добро, отколкото е застъпено в България. Така че дори младите колеги, които завършват, са подготвени доколкото е възможно. Да кажем, че един човек е готов за една професия, веднага да започне да работи след като завърши. Има много по-добри условия тук, има доста клиники, които приемат младите колеги, дават им допълнително обучение, хората, които вече работят там, имат стаж, помагат на новите колеги да могат да влезат по-бързо в професията, защото все пак това е медицина, не уважавам нали, другите професии, но в медицината нещата се случват веднъж и последствията на няколко път са лоши. В другите професии, докато нещата могат да бъдат поправени, ако нещо се сгреши в медицината и е сериозно, последствията понякога са трагични, така че действително младите колеги имат нужда, колеги, които вече имат повече стаж, да ми покажат нещата, защото на книга нещата са едно, но на практика в живота нещата са малко по-различни, нещата не винаги са както е написано по книгата. Така че ако
специално в нашата професия се опитваш да вървиш по нещо, което е просто написано в един учебник, нещата не винаги са точно така. Но определено да, в Англия колегите и ние имаме повече възможности, отколкото в България, за съжаление. Не знам защо е така, надявам се да се промени, защото там също много хора, които колеги завършват и имат желание да започнат да работят. И ако им се отнеме възможността и те нямат някой, който да им подаде ръка, е доста трудно там. Да. Точно това бих искала да си добавя, че минах през България, през клиническата част. Също имах възможност да работя клиника в Англия. Това е хубавото в Англия, че след завършването на един студент, те дават определени години, някаква професия 2, някаква 3, значи в ветеринарната медицина е 3, където го водят всеки много завършил статус new graduate. Се приведе. Много завърши. Да, точно. И през тези 3 години, когато се наеме този студент или много завършил, те го обучават само на практически неща. И го обучават в този смисъл, че всеки случай е строго индивидуален. Значи, както каза съпругът ми, нали, описано едно заболяване в един учебник, но тук може да има друго състояние на животното, може да има друг показател. Значи, това е, което е хубаво, че нали, този смес и всички възможности трябва да се видят, да се разгледат по това животно, за да се установи точната диагноза. А това тук специално се получава доста добра подкрепа. Какво ви накара да напуснете България? Икономическото състояние на държавата. Англия в момента също не се развива по най-добрия начин, но когато аз пристигнах в Англия 2017 година, ситуацията икономическата в Англия беше доста по-добра. И другата причина е, че за съжаление образователната система в България започна доста така да изостава. И аз имах идеята моите две дъщери да дойдат и да учат в Англия, да получат образование от Англия. И в един момент, ако те решат дори да се върнат в България, поне моето наблюдение, когато живеех в България, че хора, които имат образование от вън, независимо Германия или Австрия или Англия или друга държава, някак си имат пак по-добър шанс, което според мен не е много честно. Всичко би трябвало да се докаже чрез това какво човек може, а не къде е завършил. Но, за съжаление, мисля, че дори и тук така се получава. Винаги дипломата върви преди тебе. Това е моята причина да дойда тук. Просто по-добрата обстановка, която заварих през 2017. Кой е най-великият българин? Ами ние имаме доста велики хора. За съжаление, всички са от миналото. В момента, ако въпросът ви е за кой е най-великият му българин в момента, мисля, че няма такъв. А иначе в миналото знаем всички наши революционери, първият ни космонавт. Това са все хора, които са прославили България. Имаме доста спортисти. Сега пак така чрез медиите получаваме информация. Има хора, които доказват много добре, че българите, въпреки че сме по-малка държава и с икономически проблеми и така нататък, все още в България има хора, които дори и днес дават много добро име на България. Така че за мен това са хората, които са велики. Не са един, така че не мога да кажа само един, те са много. Как си представяте живота в Англия? Ами, когато дойдох, представата ми за Англия в интерес на истината беше по-различна от
това, което заварих и в което се убедих. А, Това е добре, че законите в Англия се спазват, поне според мен, по-добре, отколкото законите в България. За съжаление пак. Институциите тук имат някакси по-голяма власт и хората имат добър респект към институциите, което е добре. Живота по принцип икономически, пак казвам, когато дойдох 2017 година, беше много по-добро ниво. Хората, с които работят, имат възможност да отидат на екскурзия в чужбина, имат възможност да си покриват всички сметки в домакинството. Ето ние дори имаме тук възможност и закупихме жилище. В България, за съжаление, аз завърших 2002 година. До 2017 живеех с моя баба, защото нямахме възможност да си закупим жилище в България. Въпреки че и двамата работихме, просто икономически ситуацията е по-зле и тук стандартът е по-добър. Нямаше стандарт. За да стандартно. Срещали ли сте трудности заради това, че сте чужденци? Ами да, за съжаление имаме една българска поговорка и мисля, че единия въпрос беше точно това за дървото без корени. Значи всеки човек, и аз се убедих в това, особено последните години, всеки човек някакси, когато живее и работи в собствената си държава, се чувства някакси как да го кажа, по-силен, по-смел. Тук в Англия нещата са по-различни. За годините, които аз живях тук, много неща не ми бяха ясни. Има също още неща, които не са ми ясни. И това някакси, да, прави живота определено по-труден. Отношението на хората също мисля, че се забелязва. В Англия има хора от много народности и някакси англичаните са приели това и не се усеща толкова някаква омраза или нещо сорта, но да, определено да си в собствената си държава е много по-лесно и се среща тук някой път отношения, което забелязваш, че когато се сравняват с англичаните, нещата са малко по-различни. Аз бих добавила на нещо, може. Да? Значи, имах действителни случаи, не веднъж, няколко пъти, когато наистина идва англичанин и един вид има някаква резерва към теб, че си чужденец. Но въпреки когато види твоите знания, действие, помощ, променят се мнението. И според мен това е хубавото на ветеринарната професия, че където и да ходиш, тази титла те преследва. Тоест ти в един момент ставаш просто ветеринарен лекар. Да. Не си българин, не си македонец, не си англичанин, не си, разбирате ли, Да. просто си ветеринарен лекар. И хората започват да те уважават, защото малко или много те разбират, че ти им даваш това помощ и помагаш, да. Любимците им е на тях. Да. Сега, да, но мисля, че смисъла на ветеринарния лекар като титла е до някъде да си извоюваш правото да те уважават. Без значение къде си и откъде си. Някога има ли си проблеми заради езиковата бариера? Определено. Да, на моменти. Това е по принцип навсякъде. Когато отидеш в една държава, докато започнеш да разговаряш свободно с хората, определено има моменти, в които така изпадаш в неловки ситуации, можеш да обясниш
и имаш нужда или има някаква информация, така че да, на моменти сме изпадали в такива ситуации. Аз да имам случай в началото. Започнах в Ливърпул, в института, като помощник в една лаборатория. И този ливърпулски акцент мене много ме затрудняваше. Да. И честно, добре, че имах като колежка едно момиче от китайски произход. Китайка. И се получи така, че тя приемаше информацията от високопоставени, нали, там, какви задачи имаме за днеска и след това на достъпен английски ми превеждаше на мен. Да. Разбирате ли? Така че да, значи срещах с трудности с диалектите, защото малко или много и Англия, както България, Много. има диалекти. Тук има доста. Много. И България има доста. Да. Така че за мен това беше затруднение. Да. Диалектите. На коя историческа личност се възхищавате? Ами, точно от училище, когато сме изучавали различните революционери, които вече споменахме, бих казал, че всички тези хора, Ботев, Левски, Раковски, писатели също, Вазов, примерно, това са хора, които са дали доста от себе си, дори живота си за България. Така че смятам, че ние като българи не би трябвало да забравяме, независимо къде живеем, да не забравяме такива хора и да се стремим доколкото е възможно и в наши дни по някакъв начин да им подражаваме и да запазваме българското, защото все пак ние сме си българи, живеем в чужбина. Аз се опитвам моите деца също да ги възпитавам и да ги учат да не забравят все пак откъде са дошли. Те не са родени в Англия и двете са родени в България, така че те са си 100% българки. Да. И се опитвам, за съжаление, с малката малко по-трудно се получавам, малко тя на 17 вече. Но започва да забравя езика, комуникацията и с българите е малко по-трудна, което е жалко. Опитваме се така да видите чрез книги или вкъщи, примерно аз им казал, сме разговарят само на български, ако ми задават въпроси на английски, им казвам excuse me и продължаваме на български, защото да, трябва да се стремим да си запазим корените, да си запазим самочувствието, да запазим българското в нас. Пък вече кой къде живее, света се стана малък, пътуваме постоянно, така че те може би няма да останат и в Англия, да зависи от тях, но трябва да се запазва българското в нас и да си знаем историята. За съжаление чувам, че вече в училище някои неща се забравят или забраняват, което е много жалко. Защото за мен, ако от училище започнат българските деца и ученици да не ги научават кои са били хора, които са дали много за България и са направили България това, което имаме ние сега в момента, това е много жалко. Много. Ако не се лъжа, ти каза, че 2017 се случи тогава, така ли? Да. Значи са минали едни 7-8 години от тогава. Мислите ли, че сте намерили вашето място? Ами аз бих бил много по-щастлив, ако бях намерил своето място в България. Тук, да, двамата работим, така че мога да кажа, че сме намерили мястото си, но все пак аз винаги имам на ум, че съм в чужда държава и ако имам възможност и нещата в България се подобрят, с удоволствие бих се върнал там и бих се опитал да си намеря мястото и там, въпреки че с вече години съм напред, но да, тук намерихме своето място, за съжаление не успяхме да го намерим в България. Да, аз бих добавила, че всичко е също до някъде има нагласа, но никога не трябва да забравяме кои са нашите корени, къде са ни любимите хора, мястото, където
Наистина сме израснали, където ни дава това национално богатство, което не правя като такива. Но въпреки всичко, когато решиш, нали, да търсиш по-добро бъдеще, по-добър шанс за живот, за развитие или за каквото и да било друго, можеш да приемеш нещата по този начин, че всяка една държава е част от тази планета, в крайна сметка, а пък планетата е прекрасно място, което трябва по някакъв начин ние всички се стремим да допринасяме добро, не само за животните, за природата, за взаимоотношенията на хората, независимо де са. Защото някога твоето поведение отразява и поведението на човека срещу теб. Ако ти се отнасяш добре, той до някъде ще е склонен или след време и той ще се отнася добре. Така че България ще си я държим винаги тук, вече в сърцето, а пък там нататък вече Може да бъдем където искаме. да. И да си добре, и на другото място, ако го приемеш това място, като Втори втори дом. Да. А намирате ли големи разлики между българите и англичаните? Ами, за съжаление, да. И казвам за съжаление, защото в Англия, особено когато аз дойдох, видях отношението на хората, въпреки че нали, идваме от чужбина, по-някакси тук хората са по-склонни да помогнат, да ти покажат какво трябва да се направи. В България някакси хората пазят като че ли всичко, което знаят или могат, или като информация за себе си. Особено ако говорим за професия. Определено да, в Англия получихме доста повече помощ, повече разбиране. Дори заради езиковата бариера до някъде хората се опитват да те разберат. Докато в България, примерно, аз имах случай, бях доста по-млад, може би на около 22-3 години, английско семейство точно в Пазарджик, града, в който живея аз, така да го кажем, се беше загубило. И да, по това време, говоря за това е било 2003-2004 година, примерно. Въпреки че доста хора в България вече, така да кажем, поназнайваха английски, хората просто ги наблюдавах как спират други хора и питат нещо. И хората просто им казват не знам и тръгват на някъде. Докато тук, когато дори на улицата да спра някой да попитам за информация, примерно къде да намери някаква сграда или нещо, хората дори да не знаят, почват да търсят в Google или нещо и ти показват мястото и дават информацията. Хората се държат тук доста по-отговорно и по-способни и имат желание да помогнат, докато, за съжаление, в България някак си, да, може би, защото заради икономическата криза и всичко останало, в България хората са някакси по-студени, за съжаление. И това ни прави много по-различни между нас и тях. Просто самия менталитет на хората. Българите са измъчен народ. И когато има толкова време, когато се потиска съзнание, възможност и те хората просто проявяват друга емоция, проявяват по-нервни, агресивни, по-нервни, нежелание, нетърпение, разбирате. Докато тук спокойствието идва от там, че всъщност те имат хубав стандарт, те не се грижат как ще скарат от прави в прави. И това е. За мен това прави различни хората. А не точно хората като хората. Човека е едно същество, което в начина, в средата, в която се намира, той се проявява. Т.е. като едно изделие от дете до възрастен човек. И вече зависимост, както казват, от дъжда, снега и т.н. той си изобличава някакъв характер
или си гради, или нали, един вид му се налага този характер. Но мисля, че ние българите, балканския народ като цяло, имаме страхотна съвест и страхотен ген на ум, между другото. Аз така съм се убедила, че стига да образованието да се върне в това, което някога беше. Да, според мен този народ може да прояви огромни възможности в абсолютно всичко, не само ветеринарната медицина. Преди 2 дни имаше в Фейсбук пак за едно момче в Дубай. Не знам дали сте го чули, забравих името ясно. Момче, в смисъл, мисля, че е някъде около 18-19 годишно, Да. което е спечелило конкурс, доколкото разбрах, за математика. И има деца от много други държави и българчето спечелило първо място, което доказва, че въпреки че днешните младежи растат в малко по-различна среда, от която ние, примерно по-възрастните, сме израснали, все още в България има доста деца, които имат много добър шанс да бъдат номер едно да изявяват себе си. И това би трябвало държавата да го вижда и да не се говори по новините само за войни, за агресия, за катастрофи. Такива неща би трябвало да се излагат по телевизията, да се показват. Защото по този начин, според мен, българите някакси техният дух ще се повишава, когато знаят, че все още има хора в България, които наистина имат много голям потенциал. И това просто трябва да се развива. Да, чрез образованието на А мислите ли, че българите в чужбина са сплотени? Ами, зависи. Да, помагаме си, когато можем, с каквото можем, си помагаме. За съжаление, като че ли, поне това е мое наблюдение, при другите народности виждаме една по-голяма сплотеност. При българите малко ни бягат тези неща. В смисъл, когато може да си помогнем, го правим, но има и случаи, в които, за съжаление, не си помагаме. Аз мисля, че като цяло сме добре. Помагаме си, дружим се. Аз не съм срещнала ситуации, в които да кажа, че нещо не е наред или в това отношение. Аз не виждам. Okay. А къде е България за вас? На Балканите. И твърде далече от нас. В смисъл, липсва ни, да. Особено последните, може би 2-3 години, така се усещам, че на моменти наистина си казвам защо се наложи наистина да вземем тази стъпка и да излезем извън България, да дойдем в Англия. Някакси, да, започва една така тъга в мен, защото все пак брат ми е в България, родителите ми са в България, приятелите, които имах, всички са в България. И дори сега, когато си ходим, нали, за отпуските, част от тях, от приятелите ми по-специално, не мога да ги видя, нямам толкова време. И България се остава винаги с мен, вкъщи българския флаг си е до мен, но за съжаление нямаме възможността по-често да сме си в България, така че отдалечаваме се някакси, което не ми харесва и определено, ако има възможност, ще се върна в България да си живея там, защото всичко ми е там. Аз вярвам, че ще се върна в България, че нещата са определено в България в момента са по-добри. Не само от към стандарт, но и за всичко останало. Аз вярвам, че може. Дали мислите, че англичаните ви приемат по-различно, когато сте тук?
На моменти, да. Но като цяло, както вече казах, специално, българ. да, специално в... Ами не, като българ Не. специално не. Даже много от тях колеги, които така по-възрастни като мен са били в България един, два или три пъти, казват, о, да, много хубава държава, много хубава природа, но, за съжаление, те като туристи виждат рекламната страна на България. Това, което им се предлага по хотелите, като разходки, забележителности. И да, те казват, да, България е много хубава държава, хората са много добри, любезни, разбира се, защото те са туристи. С, Те сами са от нас. да, тук, тук в Англия, мисля, че не мога да кажа специално, аз съм видял някакво пренебрежение от сорта ти си българин, ти си втора ръка, но да, имат си така някакво слабо забележимо отношение на когато комуникират между си, когато се срещнат, когато срещате чужденец, има така някакво. Аз мисля, че не съм усетила на мен. Защото англичаните малко и много остават с впечатление, че имат някакво познание за България. И имат добро впечатление за България. Историята има много Да. добра представа къде е България. И като цяло в Англия не са само българите тук. Тук през много вече години наред от цяла Европа, даже от цял свят имат националности. Малко или много те са свикнали с хората. Да. Значи не, аз лично не съм го усетила. Даже ние в България, като видим англичанин, го приемаме добре. Здравей, радваме се даже. Чак. Но както вие казахте преди, те виждат като ветеринар. Повече добре. Ами да, малко са резервирани, защото смятат, че сега тя идва от друга държава, знам ли тя какво може, какво не може. Разбираш ли? И докато не ти видят способностите, че накрая резултатът е същия, както на английския доктор, и вече след това няма проблем. Ако сега се върнете в 2017 година, бихте ли взели същото решение да дойдете в Великобритания или може би щяхте да изберете друго място? Ами, аз в други държави, освен като турист, не съм бил. Не мога да направя сравнение дали в друга държава бих бил по-добре. Имаше въпрос защо избрахте Англия. Аз вече казах защо и третата причина е, че английския някакси ми беше така по-познат от други езици. Ако трябва да отида да живея в Германия, ще ми е доста по-трудно, защото немския, въпреки че го учих в училище, не ми е толкова любим и познат. Така че, може би да, това е като вариант. Аз имах години в Съединени американски щати, но обстановката там също не е кой знае колко добра, така че имаше по едно време така един наплив от България чрез зелени карти да се ходи, работи и живее в Америка, но не мисля, че аз специално бих избрал, примерно трябва да избирам между Англия и Америка. Вероятно пак бих избрал Англия, Америка е малко по-далече, някакси американците са и малко по-друг тип хора, културата им съвсем друга. Те също имат доста имигранти от всички страни, но поне това, което съм чул и видял по различни медии, по телевизия, американците са малко по-резервирани. Не са толкова дружелюбни към различните други нации, така или иначе. Така че да, пак бих избрал Англия. Където и да ходиш, ти си ветеринарен лекар. Не съжалявам за избора си, защото дойдох тук и научих. Аз съм откъде като ветеринарен лекар. И в България имаше някакъв опит. Верно е там малко, като че не ме оцениха достатъчно. Но тук също видях, получиха опит, знания, не съжалявам. Ако, например, ми се даде възможност да бъда ветеринарен лекар в Африка, за мен ще е още по-добре. Аз там ще се дограда още, ще науча още.
И за други видове животни, за дивите животни, да може за лъвовете, знам ли? Така че това е хубаво тази професия, че ветеринарният лекар е необходим в целия свят. А какъв съвет бихте дали на децата, които растат извън България? В Великобритания. Ами, да вземат всичко добро от Англия и от английския начин на живот, но то е свързано с тяхните родители. Не бива да забравят откъде произлизат. Дори и да са родени в Англия, те все пак са си българи. И се надявам, че всички български семейства поддържат българското и показват на децата си какво е да си българин, да запазват традициите, защото напоследък така малко си мисля, че започваме да забравяме нашите традиции и нещо, което примерно мен много ме ядосва е, че в България започнаха да празнуват Хелоуин. Нещо, което за мен е абсолютно необяснимо. Това си е католически празник, който дори в Англия, така доколкото знам, е дошъл от Америка този празник. И той по никакъв начин не е свързан с нашата националност и трябва да си запазваме нашите традиции, трябва да си знаем нашите традиции. Българските деца, независимо къде живеят, трябва да знаят български, да могат да комуникират на български, да могат да пишат на български и да не забравят, че това е всъщност нашата нация, това е нашата националност. И да посещават България, да посещават роднините си, за да могат да все пак да навлязат в културата и да видят нещата как са в България наистина. Да сравняват с това, което е тук в Англия или в някаква друга държава. И това е просто да задържат в себе си духа на българина, просто да знаят за България, да знаят историята на България, да знаят за какво се случва в момента в България и да се опитват даже един ден да се върнат в България, каквито и специалисти да са, да се върнат в България и да пренесем този добър начин на живот и в България. Да. Това е държава, която всъщност всяка държава е една площ, една земя, на която живее някаква нация, някакви хора. Хората правят държавата, така че от нас зависи и от бъдещите поколения, най-вече за това е идеята да се създават поколения нови и така нататък, защото тези нови поколения могат да създадат нещо по-добро и да се стремят не само в България, и за всички държави става въпрос, да става все по-добре и по възможност все по-малко конфликти да има, така че това е моя идея за децата. Просто да стават по-добри и да са по-добри като хора от предишните поколения, да кажем. Да трупат опит, да го споделят този опит в България също, защото според мен България има огромна нужда и тези деца. Не само децата, които в момента учат, се развиват в България. В България има нужда от всяко едно дете, включително тези от чужбина. Да. А с кое българско постижение те трябва да се гордеят най-много според вас? Ами, ние имаме доста постижения. Повечето пак, за съжаление, трябва да кажа, са в миналото. Но ето и сега, споменах за това момче, който е спечелил математическото състезание. Всяко едно такова постижение трябва да ни прави горди и щастливи, да се радваме на такива неща. За съжаление, обаче, тези неща се в момента разпространяват само чрез различни медии, социални мрежи. Медиите като телевизията, примерно радиото, все по-малко обръща внимание на тези неща, защото, за съжаление, явно повечето телевизии се хранят само от драматизма и това какво е нещо се случва лошо някъде. Непрекъснато аз тук виждам, аз мисля, че само в България е така, ама и тук гледам по телевизията, говори се само за земетресения, за войни, за болести, за някакви такива неща, които някакси потискат и хората психически, ти просто се сливаш, когато чуваш само лоши новини. Така че всичко това, което
се е случвало в България или се случва в България в момента, особено млади хора, които доказват, че имат доста капацитет, това трябва да не е ясно и младите хора трябва да взимат такива хора за пример, за да се опитват да ги следват. Така да се каже, тук инфлуенсъри. Ние така казваме за ветеринарните лекарите. Значи, хуманният лекар лекува човека, обаче ветеринарният лекар човечеството. Защото не са само почтите и котките, които трябва да се грижим за тях и ги лекуваме. Тук са вече влизат и другите животни, конете, овцете, кравите, които са пилетата, които са основното звено в всяка прехранвена индустрия. И всичко, което се сложи на масата, трябва да е здраво и да е добро за консумиране. А ветеринарният лекар точно това прави. Тоест да пазва огромен брой хора, нали, да не се разболеят от определени заболявания. Отговорността на ветеринарния лекар е огромна и важна. Не само за един-два човека, но изобщо за обществото. За абсолютно, да. Какво не достига на българина в чужбина? Контактите с България и с роднини и с приятели. Това мисля, че неща, които ни липсват. Когато си в България, си с много по-близък контакт с всички. Тук малко само чрез телефоните, чрез социалните мрежи. Но контакта и духа, който поне аз, когато съм бил в България, усещаш своето си, тук ми липсва. Все пак сме в чужбина. И търсиш с най-малкото нещо, някаква прилика с България. Тоест, това прилича като еди какво си в България. Шотландия, ние доста често посещаваме Шотландия. Когато видим там планините и самите хора някакси много ми напомнят за българите. Всъщност, доколкото аз знам, единствените две нации, които има, примерно, гайда, са България и Шотландия. Никъде в друга света няма. Той е универсален инструмент и уникален. Разбира се, други народи имат други. Примерно, японците и китайците имат съвсем други инструменти, които не се срещат никъде по света. Но да, нещата, които се случват в България, традициите ни, празниците ни, тези неща определено на мен ми липсват тук. Колкото и да си ги създаваме и да се стараем, нали, да си поддържаме културата и нашите традиции, все пак не сме сред своите хора. Така. Това е нещо, което мен ми липсва. Ти го спомена по-рано. Някой чувства ли сте се като дърво без корен? Определено да. Както казах вече, по-голяма част от приятелите ми са в България. Когато ще отида, те даже ми се сърдат, защо ми се обаждат, защо не може да се видим, но не всички живеят в града, в който аз съм живял и когато сега си отида пак съм повечето време там. Така че за мен е малко като физически даже е непостижимо да мога да се видя с всички тях. И те почват да ми се сърдат някакси, но да, определено се чувствам като дърво без корен, защото родителите ми също са там, колкото и да се чувам по телефона и да се виждам и сега добре, че има всички тези технологии и все пак, да кажем, поне веднъж в седмица ти можеш да се видиш с всеки един. В миналото това го е нямало и примерно моят дядо от страната на майка ми също е бил имигрант няколко години. Това го е нямало, има само почта писма, чакаш един месец-два да дойде писмото. Сега е малко по-лесно, но всеки, който е напуснал, според мен, собствената си държава и отишъл да живее в друга държава, определено може да се каже, че е дърво без корени, защото това, което те свързва с твоята същност, остава в държавата. Остава да винаги съществува. Да. Няма как да не се чувстваш, че си дърво без корени. Съгласен съм, да. И като за финал,
Искам да вземете тази тетрадка и всеки от вас напише едно последно послание. Може и двамата да напишете по едно или да се напишете едно заедно. Аз това, което мога да кажа, Ти пишеш е, че по-красиво. независимо каквото изберете, професия, път и т.н. Винаги, независимо където и да сте, трябва да се стараете да сте добри, по-добри, още по-добри и винаги да помагате на другите, винаги да помагате на хората около вас, на обществото около вас, защото това е най-важно. И да си носите с гордост името, че сте българи. Точно така. Защото, за съжаление, виждам... Ти пишеш по-красиво. За съжаление, примерно, пак ще кажа, в Шотландия, когато сме били, сме виждали българи и когато аз им кажа здравей, те просто ме гледат стреснато и ме отминават. А ги чувам, че говорят на български, така че съм сигурен, че са българи, това казвам здравей. Така че имам... Ще мога да ми пиша. На български, да. Български. Имах такъв ситуация в България, започна да пиша на латиници и просто поправите. Съжалявам. Да се върнем на въпроса. Наистина не трябва да се притеснявате, че сте българи и да си го демонстрирате, разбира се, по добър начин. Да. И да не се чувствате по някакъв начин омаловажени или втора ръка, защото сте българи. Няма хора втора ръка. Да. Всеки си е с своята индивидуалност, затова хората са различни и ти казват, няма двама души еднакви, освен близнаците, но и те са различни. Физически се приличат, но като индивидуално всеки си е различен, така че и трябва да се притеснявате и да... Аз обаче се страхувам от граматически грешки. Защото Защото аз съм завършила в Македония и Азбуката същата ли? не е същата. Има малки разлики, които в момента след толкова време в Англия ми бягат, да ви кажа честно. Имаме и еднакви букви, имаме Госпожата различни казвам да ми даде поне 4. имаме различни букви с тях. Те ползват и латиници, и кирилица, ние ползваме само кирилица. Шифруваме се едно. И да не толерирате несправедливост, да ви кажа. Защото това доста ви деградира в личностно развитие. И да не го разрешавате, да не го толерирате и винаги да взимате мерки. Ако някой се държи с вас непристойно, недостойно и несправедливо. Защото човек, ако не се чувства добре, той не може и да предприема добре всичко, което е. Добре, много ви благодаря за откровеният разговор. За нас лично беше привилегия да разговаряме днес и да се опознаваме повече. И за нас беше удоволствие, когато ни позвониха, за да ни питат дали ще вземем участие. Сега някакси чувстваме щастливи и удовлетворени от това, защото това означава, че хората проявяват интерес и е много добре това, което го правите. Пожелавам ви много добре развитие в това нещо. Срещайте хора от различни професии и запознавайте останалите деца и хората с различните професии, с различни хора, защото по този начин наистина децата получават една представа и някак си, може би това ще им помогне като идеята за това на къде да се реализират. Защото за мен това е една друга странност на образованието в България, нали, поне когато ние бяхме ученици, учиш много неща и в един момент ти казват, отиваш да учиш това и ти не си наясно и за съжаление в миналото беше така, сега мисля, че е малко по-добре.
Виждам, че хора от различни професии посещават училищата и така се опитват, нали, да привличат децата към определена професия, което е добре. Но в Англия го има като наложено от самата образователна Не на система. мама и на тата или пак на нас. Да. Различните професии, хора от различните професии посещават училища и запознават децата, така че това наистина дава една представа и един път на децата, които са с някакъв определен интерес, да знаят какво се случва и какво трябва да знаят, какво се очаква от тях, за да направят правилния, както казваме, информирания избор, какво искат да правят. Така че продължавайте. Благодаря. Много благодаря. Ние И да,